театъра, а и сред зрителите, много често се повтаря към един обичен актьор комплимента. Той може да играе всичко. Искам да ви кажа, че Емануела Скотрева не може да играе всичко. Тя не може. И аз опитайте да се представите с ватенка в някоя производствена пиеса. Опитайте се да се представите като жена, която се изоставили. Не. Може би за това съм станала актриса. Защото до 9-я месец майка ми играла с мен на сцена. След това, като малко съм била по сцените, с нея съм пътувала. Не знам, това е съдба. Това е предопределено в душата си пред мен. Все още имам какво да търся и какво да правя, но за мен е нещо, което много дълбоко ме докосна. Защото е... Нека да стопираме тук. Защото е роля, която е душата на дявол и ангел. Понякога нейният смях е нещо, което ни дава тонус и което така дава дух на представлението. Хубаво се смеем и това е част от нея. Нашата професия е професия на конкуренция. Но това не е така. Ние си помагаме, защото партньорството на сцената, както и в живота, за мен е най-важното нещо. Да можеш да си партньор на някой, да му подаваш, да го гледаш в очите и това да е истинското,